По-бързо минавай да сходим, че не мога повече, не издържам тук. Ти ще влизаш ли в историята, ма? Да, тя нали после ще звъни на майка и паше ми от главата вкъщи. И тая класната и тя пак, аман. Няма кой се занимава, аз след този час си тръгвам. Тони, ти ще стоиш ли? Да, ще седя, смисъл, той има само още 4 часа. Няма смисъл да се хода сега, то деня мина. Мената нас ще ме взима след историята и ще ходим, познай къде. От тях ли, ма? Не, о, Георги. Май закъсняваме за час. Може да... Тони, ти още ли не пушиш? Не, още не. Опитвал съм. Хубаво правиш. Аз сега съм решила да ги спирам от другата седмица и ще започвам едно прочистване на белите дробове с мед. Тони, ти ще ми деш ли после в голямото да припише домашната на по химия, че ми стресна от нея? Да, разбира се, няма проблем, само не знам да не съм объркал някъде. Момчето е ум.